Бързо, още. Мите! Бути. 20 топ. Пас да върви. Още така се бере сега. Да върви само, да върви. Цеци, имаш отзад човек, Цеци! Миро! Миро! Подреждаме, Вили, пренасяме. Още натам! Още! Още, Миро! Още! Стреляне на терена, заснежен. Подаваме топката, подаваме я. Аре, пак играеме, пас. Аре, Кире! Отваряй напред. Идва! Дай, Кире! Бояне. Ай, дай тука! Аре, Мите, бегай, тъча! На пас играеме, на пас да върви. Ей, назад тук на баща. Айде, Светло! Не, сам гол. Светло! Аре, момчета. По-концентрирано малко. Айде, Кире! Разкъсахме линиите. Айде, вътре! Подреди. Пас, на пас бите. Айде, Мариане! Мариане! Не го гледай, отивай да взимаш! Цял ден на филм. Миро! На центъра, бързо, Миро! На центъра! Ай така, още! Стой там! Давай си такова, аз сега върти и буквално тъде на центъра. Миро! Ела сам! Ай така, дай! Биляне, или е центриране, или удар. Едно от двете трябва да стане. Айде, Бобка! Айде, спите! Айде! Ето Мариан! Да. Аре, събудете се! Ще не го правим това нещо! Нищо! Ице! Дай! Ти си дай! Ицо! Бобка, Ицо! Айде, играем! Наше, участваме Обърни се! Ето Мариан! Аре, бутни напред! Дай, Далече сте! Браво! Айде, играем, дай! Айде, Кире! Бояне, гледаме матча, Бояне! Айде, Кире! Хоп! Айде, взима! Сприя и пас! Браво, Светло! Айде, Мите! Аре, бе, папа, аре, играем в класа. Пускам те, брати, нали? Ето ми, пускам те, подай я. Ти са, този матч, ако си притеснен да подадеш, какво правим? Айде, взимай! Браво, Цеци! Айде, подаваме топката, подаваме я! Бобка! Кой? Карахме гол. Ей! Али да почнем изпълнение да играеме! Чувате ли ме? Бобка! Не дайте да прибързвате! Да си играваме топката! Боби! Що отиде там? Кой искаш да подаваме? Айде, Кире, играй! Его то! Тука, насам! Дай, победия смело! Няма никакъв победия, дай! Дай, Бобка, дай! Дай, пускай! Дай, тримай! Много елементарно! Много! Яворе, къде си, Яворе? Какво ме викате? Мариане! Ви играем само назад! Кой иска сега? Някой иска ли я? Ице! Ела сам! Светло! Да върви!
На кой? Пас! Пас, бе! Пас! Да върви, бутай! Дай му, дай му за съд! Дай му! Не толкова дълга, бе, че. Влизай! Пас, Саше! Много добре! Ашка, право моите! Ашка, добре! Джани, къде си? Джани, вчера точно на тази ситуация спрех тренировката и ти направих забележка. Там няма влачене. Там се играе на пас пред вратата. Деци, елай го тук. Ире, искам да играеш топката. Бутни. Давай, смело. Добре, бе, топката. Айде играеш, ето Киро. Айде играеш, дай. Там трябваше да затвори Боян, но това е друга тема. Бояна е мисъл. Пас! На пас, казах! Дай, Маре! На пас! Опа, иди спокойно. Айде, Маре, Симия. Ето Киро. Дай, Маре. Вътре, пас! Айде, Бобка. Добре. Опа, Симия, там, ето Киро пред тебе. Дай, обърни се. Киро! Стигне топката и почва да играеш. Поглед, Иляне! Няма друго. Добре, нищо. Сега, айде да овладеем тази топка, да овладееме. Пас! Дай, Киро, дай, Киро. Реакция по топката. Пас, бе, Дай, Киро. Имаш, разтягай. Аре, бе, Томски! Дай! Момче! Дай ми, бе! Дай, браво, момче! Айде! Ей, Томовски! Напред! Добре! Овладявай! Играй, бе! Айде, дай! Дай, смело! Точно така! Къде са халковете? Браво, Никола! Дай, виде! Браво! Покус! Сприя! Точно така! Айде, бързо! Сега, ако спрете, няма да стане! Кире! Пас! Айде! Пас! На кой бе, човек? Аре, стига вече, де! Ице! Кой ми е топката? Иди главата, става ли? Хайде! Излез по-напред! Браво, дай! Пас! Тръгвай! Мариане! Овладей! Бобка! По емисия я победи, става ли? Айде, отваряй! Отваряй, Яворе! Яворе! Пас! Да не се греши! Славе! Смисъл е никакъв, ако е като това всеки топка за да. Защото ние, тук не мога да го оставим. Боби! Излез по-напред! Горе! Браво, момче! Дай! Спите! Ей, Марти! Къде сте? Марти! Той ще бъде стрел, който ходи на матч. Мартине! Браво, Мите! Ай, давай! Мача ли ще гледаме сега? Браво, Мариане! Опа, ти ми забия! Дай! Пас! Добре, сприя! Не я пускай, момче! Помагай, Бобка! Насам, Боби! Насам! Аре, мушния, бе! Мушния си е купил, бе! Бобка, спрехме ли? Това ли ни беше? Иде там! Мариане, по-назад!
Играй, я си го, я си го. Ай, спокойно. Дай, Миро! Мина тази топка. Ей, Величков! Като изнасяме топката, слез малко! Не си нападател! Боби! Така! Аре, искай я, бързо! Добре! Горило, взимаш я! Браво, Ицо! Добре. Кире! Ти не можеш да го предаваш директно на чужо. Много трудно снимаш с телефона. Да. Пас! Браво, бите! Дай! Дай, пак! Дай, Никола! Пас! Добре, бързия! Бързай бе, човече, ето имаш го цяло, бе! Ама не Ай, падай! Никола! Никола! Пак! Пас! Браво, Кире! Дай пак! Пас! Въртия! Айде, смел! Жани, ще го Имаш я, пиеш ето, толкова! Киро! Дай ми, бе, човек! Кире! Земя! Точно така! Браво! Айде, играем! Дай! Киро! Точно така! Дай! Диляне! Айде, там се взима! Ето! Пас! Други ми даде! Пас! Тети! Тренирате я пусти от коридора! Напред! Дай, вътре! Кире сам! Повече няма влезе в игра. Пас! Никола сам! Бутай! Пас! Добре! Взимай! Аре, бе, дай тия, бе, човек! Тръгвай! Айде, там! Фили! Всеки път ни изнася! Правите! Дай! Кире, насам! Ела насам, Кире! Нямате Вилка! Вилка нямате! Томовски! Пас! Бомбата, Ковино! Гол! Колко стана? 3-0. Чакай, значи 12-та, че си записвам. Боби! 12-та. Боби! Ай, момче! Боби! Той ти е такова, ти може стъпваш! Отиде да устрещаш! Божидаре! Ти къде пази, момче? На другата врата! Слизай! Тецо! Тук, аре! Дай, смело, няма никой! Бояне, Тръгвай, бабате! пускай! Дай! Вико, Бояне! Закъсня! Ек ти изнася топка! Кире, земя! Ето го, Мариан! Айде, играем, дай! Събери, путни напред! Пас! Вземай там, дай! Митко! Дай, Миро! Пас! Дай, Мире! Браво, момче, дай! Ето ти го пега, бе! Дай му я, бе, момче! Бутай напред! Насам, айде! Стрещай! Сам! Опа, взимай! Пас! Айде, вземай я там! Никола, пусти напред тебе! Ето го, Кире! Айде, бързо! Дай! Стъпи пъти, бе! Прави си контратака Браво, сам! момче! Добре, бе! Взимай, Кире! Откри се! Пас! Айде, ето го пред тебе! Стой Виж, така! една глава е по-нисък от теб! Мати! Той има Айде, Киро! Айде, бе! Аре, честито! Гледай, мърлява работа! Дай, Мариан! Пас! Тръгвай! Добре! Срещай! Браво! Ти си! Айде! Двойно! Добре! Подсигурявай! пробвай го. Светле, стой там! Пас. Светле, стой там! Пас още! Добре! Вите! Вкарвай!
Абе, Митко! Митко! Горов! Никно! Върни Той му! човек на кой е? Много добре! Не го гледай! Филип, Боян, Сашо, много добре! Филип, Боян и Сашо, отлично! Браво! Ице! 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 Взимай там, взимай! Аре, да върви, да върви! Напред! Диагонал, диагонал! Тук! Точно така! Взимай там, взимай, двама сте! Не се крий! Пас! Айде, давай, идва! Пас, бе! Айде, Бобка! Точно така, ще отрепа! Нема пищиш! Разбираш ли? Защото можеш да се цел на още по-зло. Игрището се оправи, дали? Да, слоната. Още малко остава. Е, там, просто ще отиграят това. Гиро! Отида там! Още! Гиро! Не там, а тук! Аре, земя! Аре, хоп! Айде, дай! Аре, аре, отиграй на топка! Дай, момче! Дай му я! Върши! Пас! Пас! Отвори! Дай му я по-остра, бе, момче! Точно така, дай смело! Наша, айде! Идва! Айде, вземя! Точно така, браво, Боби! Стой там! Браво, Ице! Ало! Добре, айде. Бобка, не! Гиро! Айде, сега ги вътре да казвам, още! Само няма центъра пола там! Айде, излизай! Боби! Защо не го срещаш? Айде, светло, дай! Светло! Кой ще пие да скините ЦСКА? Поред мен е ЦСКА. Е много силен отбор. По-организиран отбор. Минута още един мач. 4, 6, 12, 18. 4 ли стана? Да. Добре, трето. Нищо може горе! Отчета! Гледаме на 5 минути как ще бие удар! Тук насам! Бутни! Марти! Тук. Айде, Яворе! Пас да върви! Да върви! Аре, бе, пай Митев, какво ти става днеска па на тебе, бе? Една тренировка не мога да Още 10 минути, Жора. Накрая на първо. Да. Карай, момче! 10 минути. 3 гола. Ето го Мария сам! Обърни се смело! Аре, не излите, бе, Григоров! Това... Величков! Искай я да върви! Не назад, бе! Пас!
Аре, бе, вие двамата Ето, пред тебе, пред тебе, пред тебе! Мариане! Пас! Пас казах! Дай му назад! Бързо! Да, прия! Айде, срещай! Марти, айде, Марти, айде, Марти! Айде, Марти! Да, аре, бази! Пас! Айде, Мартине! Пас! Пас! Бе! Браво, Митко! Браво. Ташка такъв пач не да извежда. Але снимам пиво сега. Браво. Отличници. Миро! Можеш да Пусна дай точката Миро! там, Жоро. Стига да на Марти, само да пропуска! Насам, насам! Прозорца. Никола! Няма Митре, да... играй от нас Иначе малко, Новков Митко! няма да може да... Айде, бързо, светле! Марти, Марти, стой там, как ще играем? Пас! Случи се пусна. Да върви! Да върви! Слушай, и Левски и ЦСКА да слушат. Хикс. Да върви! Едва ли ще е хикс. Деци, излез по-напред! Леле. Ай, ти, дай! Бутай, Кире, Какво бутай! правиш, бе? Кире, Туков! Кире, поведение, момче, дай напред, Не го ли виж Гривнев, че е до тебе? На диагонал! Попка! Айде на насам, момче! Айде, вземай тук, дай! Дай, Никола! Айде! Явора е връзката! Опа, ти се бяш, спокойно! Пред тебе! Ето, виж го къде е! Ето го, Браво, Митко! Веждай, сам веждай! Браво, Саше! Подреди! Браво, Земьо! Подреди! Айде, скъси, скъси! Айде, скъсявай! Как си ходи? Няма на кой! Попка! Взимаш, сприя! Айде, срещу Пас, да Мариане! върви! Да върви! Джани! Борбите, не! Не бързай с той, извеждаш пас! Сприя! Аре, Митко, спри една топка, Димитре! Пете! Айде, Земя! Пас! На пас играем! На пас! Добре! Сприя! Добре! Дай! Опа, земя! Айде, айде, тука! Чисто играй! Чисто му играй! Чисто! Браво! 7 минути остана. Кире! Стой там дупката, там дупката. Добре е за сега Там. резултат, нали? Ето така, стой там. Добър е резултат. Айде, Никола! Ще му води, бе. Димитре! Айде, бързо! Гей, тръгни! Нищо, Митко! Спираш ли ме? Подкарай, момче! Саши я фърли зад Лице! гърбови! Зад гърбови я фърля, Томовски! Дълбочина, Боби! Айде, ето Мариан! Айде, играем, дай! Айде, смело! Айде, играем, момче! Излез! Абе, какво? Къде ще я вадиш? Дай! Вземай там, вземай, Мариане, вземи Слез! с външен! Мариане! Излизай! Вземи с външен и играй с нея! Искай я! Джани! Нямате вилка! Чувате ли ме, Томовски? Вилка нямате! Това е твоя работа, разбираш ли ме? Мартине! Марти! Да, трябва да го връщаш! А стига гледам, баче играй! Като видиш, че няма вилка, връщаш го единия! Джани, слез долу веднага!
Отбор ли? Не. Далече. Не, той ще центрира. Мислиш ли? Както на матч с Левски. Щом влиза явката, може и да стане на втора града нещо. Дайте, си! Айде, бързо, Бобка! Бобка, излез! Много шанс да изпуска. Иначе до сега вече да е 10. Цеци е сам. Мариано, бърни се! Браво, нищо, добре, супер, айде! Марти, ела съм! Айде, обърни се! Правилната страна. Ето тук, Марти! Абе, Никола! Луков, аре, да се оцелим. Айде, Маре! Пас да върви! Дай, Кире! Сега! Пас, обръщай! Обръщай начин на другата страна, нали? Да. Никой не го слуша. Казах, оттам топката трябва да се превърти наляво. Обърни я, Митко! Ти си човека! Ето така! След малко като излезеш, ще ти обясна как. Това е филмовото къде. Здраве, Жоре. На сега. Значи със септември ще е доста трудно. Мислиш? Гледам ги как играят. Те пият Мари духни часа на много. Охо. Ще ни се види трудно. Айде, Кире, взимай! Айде, тръгвай! Как му я даде? Наше. Бързо, айде, Бобка! Наша, ама не. Зависи съдята какво свири, сещаш ли се? Айде, Мане, дърви малко напред! Отиди към него! Ето го, Марти! Добре, бе! Добре. Айде, вземе я там, вземе я! Мариане! Айде, поведи я напред, момче! Поведи я! Топен се води! Киро, обърни се, дай! Киро, обърни се, смело! Кире, поведи топката напред, с бодене! Тръси я играта, ясно ли? Айде, Семия! Кире, тръгвай! Кире, тръгвай! Дай, смело, напред! Те струвай! Точно така, дай! Не е излезла! Ти я спре! Спре това! Следвия крак, бе. Вчера, нали го правим това нещо, бе? Защо не снимаш и почивка, така да загрея блъд? Защото в студията да много Айде, вземе я там, дай, Мариане! И аз трябва да си купа втора Браво, батерия. Ице, гледай! Ето го, Цецо! Такива на Сони Ице! се намират много трудно. Ице! Абе, ето го, Цецо е так! То тук има контакт, да. Тогава трябва да изключваме печката. Никола! Кая? Аз да върви. Дали не ти пречи? Витенце, нашата, гледайте съдията, Витенце! Наша? Витенце, гледай матча! Събуди се, второ полувреме! Имаш го. Ай, някой хъл, който да слезе! Много добре!
Много добре! Браво, Евтимов! Браво! Пас! Виляне, топчето гледаме. Къде? Затваряй, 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 затваряй! Айде, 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 Джани! Изпуснахте нещата! Пас! Евтимов, отлично! Бояне! Добре, нищо! Вратарят те затвори! Опита се, давай! Да върви! Да върви! Да върви! Да върви! Да върви, не я влачи! Да върви, казах! Пас! Добре, добре, окей, окей, добре, окей, попробва се, не стана, добре. Айде там, айде! Взимаш. Човек, аре, бе, овладея тази топка, бе, човече, бе. Ей го сега. Как ще го стигнеш сега? Кажи ми. Никола! Никола, веднага прави да си дълга топка! Обърни виж къде е Миро! Никола! Това пас е към Миро и той е нашата вратаря, а не пас да всъча! Айде, бе! Айде, вземай там, вземай я! Спокойно! Дай Мариане, отзад, имаш отзад, айде! Вземи я! Вземи я! Смело! Смело! Тука! Тука спокойно, айде да задея на тебе! Браво, Следно! Айде, вземи я там, вземи я! Върви! Бързо! Да, така! Аз да върви, казвам. Дай смело! Мария, взимай! Хайде, Съже! Браво, момче! Само не я пускай! Бутай! Бутай! Айде, взимай тази, взимай я! Мите, дай! Аре, ми, аре, откраднем някой от топка, бе, човек, днеска! Бързи, пускай! Дай! Каква всички топки отиват в противника? Дай, браво, тръгвай! Дай му! Дай му! Айде, Мартине! Пас! Аре, Виляне, раздавай по-бързо, бе! Пас! Пас! Вместо да си я подадете, вие влачите и фал за противника. Какво да ви кажа? Айде, вързи бомка! Че не пак играем. От 9. Петро насам! Пас! Пас да върви! Това може и вече и сняг. Пас да върви! Дай, Никола! Айде, Кире! Ти си дай! Аде га! Браво! Още дай му пак! Нека ви разбавай! Мите, взимай! Айде, Мариане! Мариане! Пек, бе! Пек имаш! Дай си му и бери! Взимай! Сам! Имаш! Дай му я! Браво, лице! Човек! Божидаре! Всичкото добре му даде в коридора. Но стигнем. Гаврил, що не е дошъл? Той е в Англия. Така ли? Да. При баща си ли? Да. Вчера замина. За колко време? Вторник и сряда се връща. И ми кажи му, че след това че качи мача във време. И аз му го снимах. Мартине! Аз гледам първо. Значи още топката. И да дойде. Трябва да имаш идеята къде е това варианта. Поне къде ще. Снимай малко, Жоро. Виж, така гледа се. И върта. И винаги това да ти е в топката. Аре, стига се те разлика. Това ще гледа да следи топката. Пас! Няма да спрям. Искам да отнемеш някаква топка. Това е папия. Кире, дай точно! Дай, Никола!
Точка, дай! Го. Айде, пускай, Мите, пускай! А така Митев се остави го да си овладее. Браво, дай. Нема нужда да ги Браво! пресираме. Айде, Оставете ги, гледайте ги. Добре, Мите, удар, бомба! Дай лопка! Срещай! Добре. Пас, Вадия, Сашка, Вадия. Добре. Айде! 3 гола на Сашо, асистент. Негови. 6 минута и 12 секунди. Окей. Дивайте. Така, вадиш номер 4. Ти вадиш номер 31. Аз 6. Ти вадиш номер 6. Давай. Къде е дежурни? Къде е той? И там. Къде е? Смяна. Ти след малко вадиш номер. Яворе! Дупо! Аз излизам ли? Не. Аз излизам ли? Щом не са си чули имената, значи не са. Аз и ти сме двамата пред защитата, Виктор. Аз излизам ли, аз излизам. Чак са, кои излизат, кои влизат? Аз влизам и влиза 6. Аз влизам и влиза 31. Чакайте малко. Номерата на тия, които излизат първо. 6 на капитанската. Шести и кой влиза? 4. Кой излиза? 6-4 и кой? И 31. 31 влиза кой? 2, 17 и 15. 15. 15, 2 и 17. Добре, че те записва микрофона. Много да звучи Жоро, но ти много коментираш също. Дължите ми стоя, господин съдия. Аз не знам имената на тия, колко е локото. Жоро, помогте и тия, не. Мариан! Една минута смени. Боби! Значи тук 5-0 ли стана? 6. 6 ли стана вече? Да. И първото колко? 5 ли вкара? Първото 5 и второто са 6 минута и 12 секунди. Слизай! Сигури, идва! Добре! Забелязвам, че нашите вратари изобщо не говорят. Само аз говоря. Що така? Да върви! Дай му я! Влизай навътре, Митко! Води я, Саше! Добре, айде, добре! Блокирай! Не може да стигне. Нищо, добра е това. И 2 гола стигат. Съда не ги засръгва. А верно е това, че Боби! Дай, момче! Слушай, Точка, дай, защо? виж какво стига на такова. Много хубав пас да в началото. Аз! Аз, бе! Шаланов. Ай, пак си бия! Аз! След Така! Да, знае. Мите! Днеска не ни връзва, не може да се разбереме. Цел матч. Дай. Чисто играй! Чуваш ли, бе? Чисто казах! Смяна! Бояне! Само вече Григоров! Дай ръкавиците ми! Сега вече Шаламанов може да се прави Излиза сметка. 19. Петло! Така тук! Шаламанов само може да се прави сметка. Още! Аре, Бояне. Айде, Мариан, от тебе, дай! Шаламанов само може да се прави сметка. Бум, пока 6 на 0. Дай! Ето Никола! Може ли аз да ми накривам място на Киро? Деци! Децо! Стой тук, веднага ти казах! Айде, Кире! И аз искам криво. Ето Тофи! Ай, стига, подри това! Това как може да се свали? Айде,
Никола! Мите! Смело, спокойно, спокойно. Айде, Мите, дай вътре. Точно така, браво, ето, Никола. Значи. Аре да върви! Маре! Играй. Ето го поем тук. Айде, хоп. Тръгвай! Върти, Жоро. Добре. Айде, Да се не прибия. Дай, Кире, браво! Айде! Браво, Никола! Ето го, Миро! Браво, не тук към него! Фу, браво, те па, честно, много. Много добре! Отлично! Аре, бе. Карвай! Браво, Чари! Браво! Това е! Топка! Валю, нищо! Добре, окей. Веднага на стол. Още 19 минути. Али 2 по 30. Взимай, Никола! Пас! Вие влачиве! Ей! Гривнев! Те принцип. Сашка, диагонал! Гривнев хвърля отзад на дуспът. На дуспът е хвърля. Хвърля, де! Пас! Сашко! Сашаре хетрик. Стой веднага! Виж за каква катастрофа става после. Я за каква катастрофа става после. И то почва тренер вика с тях вика, трябва да бъдеш с нас. Само това им. Чакай, нямаше ли фал? Так, точно да се. Те не може да се имат. Кой една година си? Добре, Валка, добре! Макро. Айде, сега дай Кире! Пас! Дай Кире! Пас! Айде, Цецо! Стига, бе, не на шпагат! Бързо! Цеци! Ей, Валю! Цецо! Няма да я поставиш на шпагат, Валю! Прибирай, формация! Джани, стой билка! Цецо! А то петицата от Блок София ми вика, че били най-добрите в България. Да. Защото ние ритаме заедно в една клетка и... Айде, далече сме от топката! Сигурно, и аз така му викам. Ама те са последни. Пас! Много добре! Аре. Какво? Кириле, не гледаме матча пак! Цеци! Саши е добре! Цеци! Бошка! Будина! Вече 3 часа тук, Жоро, нали? Да. Ти изгледате ли си? Бошка! Той е там. Ще те води ли на мача с Арсенал? Не знам. Чакайте малко, след Гирто е сам, но ти знаеш тока да го отвориш направо така, ти тока да отправиш грящия и чакаш той да я хвърли. Малко си тренират на стадиона, така, нали? Кой ти е вика тебе? Малко си тренират на техния стадион. Тоска! Кови! Отвори малко от тъча! Аре, бе, бате. Горе! Пас! На пас! На пас. Аре, Джани, няма те вилка! Тръгвай! Пас!
Ето го седмия. Браво, Ице! Айде тук, Антоне! Пас, дай му! Антоне, ти си дай! Срещни го! Опа, вземе, Кире, Взимаш, вземи я! взимаш. Ти си дай! Гардирай. Дай, вземи я! Отдава. Вземи си я! Точно така! Айде, ти си дай! Издържи! Опа! Ти си! Защо е вътре? Топката гледай. Добре. Тя ето го вътре, ето го вътре! Пас! Пас не сам! Пас! Имаш го диагонал! Ара, Киро! Тебе! Дай, бе, човек! Няма причина да я сбъркаш! Абе, Кристияне! Не дай да я крещиш без Кристияне! причина! Ела тук, момче! Ти Пас, си бе. от там хап! Джани, какво правиш, бе? Човек, игра от нас, бе! Ей! Браво, Борисе! Дай, Кир, дай! Дай! Пас! Не тука, бе! Не с шамарите, бе! Изкарай я настрани, бе! Георги! 16 защо минути, напутваш на 25 отделите? секунди. Изкарай я настрани! Фал за Царско. Пас! Сам! Айде, Антоне! Сам! Виктор Евтимов с топката. Браво, Жоро. Са удар. Карвай! Удар Айде. се го. Ето го. Гол ли беше? Не, отзад. Какво правиш, бе, Валентине? Какво ти става, бе, бате? Ето! Не мога да оцели вратата, виж какво става. И Валентин. Не Тук цели колко е? врата. 6 на 0, нали? Да. Не мога да мръднем. 17 минута. Не мога да мръднем, виж какво става. Преса! Преса! Окей. Виж ли вратара? Тук не си е на вратата. Каква смешна издънка Заплащи се отзад. Това ще е, хайде, путни! на Локомотив София. Айде, играй напред! Бело! Върни му пак, ако трябва! За нас ли, Жоро? Да. Добре. Сега Георги Георгиев с топката. И това е гол Коя минута, Жоро? на Георги Георгиев в 18-та минута на Браво. второто полувреме. Колко стана, Жоро? 7 на 0. Какъв гол! Започва обратното броене вече. Ето някой има ли такъв? С ос. Има. ЦСКА бие 9 С кой? с Май. Станки Димитров, Нали Май. пак? А не, Май не бият 9, а бият 7. Левски бият 8 на 0. Сега ще стане 8. Много късно се сещаш! Или по-рано стреляй, или я подай! Едно от двете! До 10 ако стигнем. Пас! А кой, бе? Насам, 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 насам! Папи! Бомби. Браво, момче! Как му скочи на мой това, как избега. Антоне! Отива на местото на банката да дойде насам! Абе, какво правите двойца да тука, бе? Отива там, Антоне! Антон! Антон, не там! Ти ще имаш ли Левски и ЦСКА? За какво? Мина! Излез! Излизай! Те си имат май, който ще го снима. Левски ти ви си. Тебе, бе, темия, бе! Спокойно! Излез! Петро насам! Ай, Петро Саши! насам! Петро насам! Ице, гледай, Ице, гледай, Ице! Ице! Ицо! Абе, ето го! Е, така играхме ние срещу ЦСКА-то, Жоро. ЦСКА са Локото са. Айде, Гърдо! Какво стъча ли? Кой е? Слизай долу са! 5 човека сте там! Идва! С тия глупости, де! Аре, играйте, де! И какво да играят? Те съм гол вкарах. Джани, аре, бе, с тия сте плачил! Аз ще ритне! Джани, Аре, Кристияне! аре, вкара още Един много. човек топката не я взима на трима! Ако те боли кръвта, излез! Излез по-добре! Там ме се слуша! Аз! 9 шута.
Пара, Виктора. Трябва да обърне на 31. Жоро, и той е Жоро. Не, 31 Киро. Киро ли беше? Той не ще направи нещо. Ще се опита поне. Сега вдясно според мен е някой... на втора града е Киро, да. Колко остана, да? Има още 8 минути. Значи доволно. 8 минути, 22 гола. Но може да стане 9-10. Айде тук! И какво направи Саев Тимов, че не мога да се сети? Прескочи го. Това беше чист гол. Но тук не се вижда много. Леле, стой мирно, стой! Аре, Гошо! Айде, Георги! Пас! Пас! Добре. Саше, дай му продължи му само! Саме! Дай му налево и Тук не се вижда. поне да е сам срещу вратаря. Ако не е друг. Извинете, тук не се вижда. Много проблем. То как се фърля Киро? Пас! Не бе, подай я бе, човек! Добре! Засада, отстъпвай! Виж вратаря как изпусна. Слизай долу! Той тъпката си хлъзне. Да, той изгъва. Виж тук още е сванал на сенката. Там не играят много, тук не играят много. Имаш малко батерия. С 1 час и 49 минути. Тогава 1 час и 49 е време на картата. А батерията горе вдясно, че включи. Какво му има да дадеш? Трябва да си купим втора батерия. Дръж стойката тук. Стойката държиш и въртиш. Разбираш? Той към са падна. Стойката Изкарах се къл. Пък съм се изсипал ядко вчера, помагах на Дел да носи гумите. Айде, двама! Той го избута, бе. Избутава, но той трябваше. Пас, Гримнев! Аре, стия сте се ли габини. Пас! Гавър, той беше тук да вкара 2 гола. Естествено, че ще чукне! Разбираш ли? Това вече Абе, ти поне! Навътре! Кире, води я навътре! Поне дай по-добре спеш човек по-малко, честно така. Пусти това. там, където никой не я вземе. Как оттам не се... Най-добре да игра от център, защото иначе не се вижда топката. Ето го си. Не можа. Не мога. Това е ради втори номер. Ето гледай какво е. Аре, бе, човек, айде, бе! Мина целият матч! Пас! Пас! Пас!
Тещи ли си? Добре, след 10 минути ще докарам мача да го пуснеш. Още 4 минути. После това се връщаш. Аре бе, човек, аре отивай, пий корна, какво чакате? А ти първо искаш да го направиш там, да такова и после фитнес. Добре, значи аз ще ти оставя камерата на това. Добре, не сме видели гол. Я не. Една осмица. Може и 9, може и 10. Гледай, той гледа, фърчи като ломоход, изобщо без да гледа точката човек. Той. Обръщай се, други си пръща стойката. Как му даде? Спокойно! Кой иска? Кой иска? Ай, папи, браво, момче! Браво, Дай! Георги! Дяволно те обърна! Така! Дяволно! Ето го, 8. Ето това ще е 8. Пас! То, Валю, как може така да... Тук се вижда даже каквото има, защото там при родителите свети слънце. Да. Ето тук в център най-добре да играят. Там, нали? Това ме беше ли нашите вече? Айде, обратно. Офа. Ще имам тренировка в понеделник. Жоро, камера. Да. Айде, се види края. След нас кои са? Виж, че е вълваш. Виждай долу сега! Аре, да за втория мач, как се отправи време. Пас! Пас! Да върви! Тръгвай! Добре! Айде, ето. Ефтимов, тази топка се взима! Не се пуска! И като овладееш, Ще една минута. тогава Ще вече има 25 някакъв секунди. шанс. И 15. Кой ги среща? Никой! Къде сте хелфовете? Оле, бе. Айде, Една слизай минута долу още. сега! А той Йовчо по същия начин ли? Това треньор не е много вътре. По същия начин. И неговата ли камера е свънта? Аре, отваряй широко сега! Аре! Вито, гледай настрани! Тук си го спираш.